Аз съм в Политроник. Аз съм в Политроник. Аз съм в Политроник. Аз съм част от Политроник. Аз съм Политроник. Аз съм Политроник. Защото отказвам да повярвам, че всичко, което се случва в държавата, е извън нашия граждански контрол. А ти, Ана, защо си в Политроник? Освен за кръста, защото вярвам, че децата трябва да растат в училищна среда, която да им предоставя не само академични знания, а и практически умения, които да ги съпътстват в личен и професионален план. Защото искам да живея в едно будно, действащо и можещо гражданско общество. Защото искам да работя активно за интеграцията на българското общество и диалога между различните културни групи в него. Вярвам, че едно от малкото сигурни неща е промяната. А какво ще бъде тя, зависи единствено от нас. Защото искам да живея в една по-свободна и по-добра страна. Че трудностите, пред които сме изправени, са пряко следствие от нашия граждански избор. Защото не искам да живея по инерция. Дължим го на себе си, дължим го и на бъдещето поколение. И вярвам, че за това ни трябва силно гражданско общество. Единственият път в по-добра посока е този на информирания избор. Защото вярвам, че младите българи могат да променят статуквото. Политроник помага на младежите и децата да осъзнаят ролята си в обществото, да се ангажират, да вложат енергия и визия в действията си. Защото бъдещето ни е единствено в нашите ръце. Не искам да съм просто една безгласна буква и вярвам, че ако не върша нищо, значи по-добре да замълча. Аз се включих, включи се и ти.